Не забравяйте да се абонирате за канала ни от червения бутон и камбанката под клипа. Благодарим ви! Здравейте на всички! Днес ще си приготвим едни невероятно вкусни и много лесни за приготвяне коледни маслени сладки, които изглеждат точно по ето този начин. За рецептата ще са ни нужни. Тук имам яйца, брашно, царевично нишесте, пудра, захар, краве масло, а също така и ванилия. Нужните продукти и количества ще намерите отдолу в описанието. Най-напред трябва да си сварим яйцата. За тази цел прехвърляме яйцата в тенджера, доливаме толкова вода, колкото да ги покрие, а също така си добавяме няколко щипки сол и една супена лъжица оцет. Варим яйцата за 8 минути, след като водата започне да бълбука. Следващата стъпка е да си пресеем в широка купа брашното, царевичното нишесте и пудрата захар. Това ще ни отнеме няколко минути. След което си добавяме и ванилията. През това време нашите яйца би трябвало да са се сварили, а също така и да сме си ги обелили. Ще използваме само жълтъка, който трябва да си минем по ето този начин през малко сито. Следващата стъпка е да добавим разтопеното на ниска мощност краве масло в микроволнова. Да започнем да умесваме всички продукти, така докато се получи тесто, което можем да си прехвърлим върху плота и да месим за няколко минути. Ако тестото ни е прекалено течно и мазно, можем да си добавим малко брашно. В моя случай тестото е само мазно и се лепи по пръстите, но също така и лесно се отделя. Меся си го за 5-6 минути, докато се получи невероятно меко и мазно маслено тесто, което изглежда по ето този начин. Следва да си го прехвърля върху правоъгълна хартия за печене. Поръсвам си го с брашно, а също така си обрашнявам и точилката, с която ще разстеля тестото. То не трябва да е дебело повече от половин сантиметър. След като го разстеля, го завивам от двата края с хартията за печене, също така и в средата. И така то отива за поне 4 часа в хладилника или най-добре за през нощта. Остана ни да си оформим нашите сладки. В моя случай най-напред използвах кръгли формички, използвах формички с лика на човече и елхички. Разбира се, можем да използваме такива коледни формички, каквито на нас ни харесват. Така тавата с сладките върху хартия за печене отива за 8-9 минути в предварително загрята на 180 градуса фурна. Разбира се, остатъците няма да ги изхвърляме. Можем отново да ги умесим, да си поръсим брашно и по същия начин да си оформим още няколко бисквити. След няколко минути нашите бисквити са почти готови. Оставяме ги да изстинат, след което си ги намазваме с течен шоколад по ето този начин. Прилепяме ги една към друга и те са напълно готови. Разбира се, можем да сменим течния шоколад с пълнеж по наш избор. Така продължаваме търпеливо да оформим всички сладки, докато са напълно готови. След общо 20-30 минути занимавки с сладките, те са напълно готови и изглеждат точно по ето този начин. Приятен апетит и весели празници! Ако клипът ви е допаднал, не забравяйте да му дадете палец нагоре и да го споделите в социалните мрежи с вашите приятели и роднини. Също така, не забравяйте да се абонирате за канала ни от синия бутон в средата и да оставите коментар за вашето мнение, препоръка или забележка отдолу в коментарите под клипа. Благодарим ви!